Здравейте хора! Днеска пак ще играем на Pocket Mortis. Ако виждате у нея там картини, това е защото съм в стаята на майка ми. Може малко лавкане да се чува, но нищо. Да започвам. Та моят приятел е играл почти цяла нощ и затова е много по-напред от мен. Но ако ми пука, аз не играя, ако не правя клип. Тъп пари. Сто пари за 150. Това е тъпо да даш повече пари. 100 пари за 700. Вау. Блъп. Уловката е, че за 24 часа ще ми го даде. Изгубен Морти! Нападай! Този Морти е много силен. Не. Този не забина Морти. Забравих, че на този свят не можеш да се биеш, освен ако не си истински човек. Двама от Мортите са ми зашаматани. Мисля, че наблизо няма болница. Да, мисля, че наблизо няма болница. О, статуя велика. Games. Multi Games. Вау. Добре, сега не знам какво трябва да се прави. Да влезнеш в Multi Games ли? Трябва. Сори, ако мърда камера. Леко е трудно, защото брат ми там трябва да учи, пък си играе на телефона и така. Знаете ги, братите лъжат. Тук те врат. Добре де, какво трябва да се направи тук? Здрасти, дядо. Ето е болницата. Хилнати са. Тази игра може с мултиплеер. Така не ми е много трудно. Порталът е натам. Трябва да ми... Как не съм видял портала? Все пак оттам се завърнахме на миналият клип. От миналият клип. Добре. Нов Морти. Ево ми тука. Затиснахме го натясно. О, да, забравих да ви кажа, има много ужасни Мортита.
Това ми е обикновения Морти, който не е Морти. Добре, хора, загубихме много време само за да намерим портала. Така че не е добре да си вземем нов Морти, който много лесно го побеждаваме. И ако се чудите защо кликам така, понякога не ми дава да удрям. Не ми дава да удрям. Беше лесно. Хора. SHM Шип. Не знам какво е това всъщност. Да продължаваме. Къде ми е онзи, бе? Къде е онзи Морти? Дъртака Морти. Този Морти имаме. Този Морти. Този Морти. Не бе, това е срещу кой съм се бил, бе. Този Морти е наш. Този Морти не е наш. Това е вената Морти. Казах така, защото има много вени. Цай Морти. Какъв е то? Какъв е то? Пускам на пауза, докато го бия. Като се замисля, по-добре да го бия пред камерата. Край! Нова атака! Switch! Крак мисля, че му намалява силата. Хайде, Морти. Ти можеш, Морти. Ау! No! Fixer Rupert. Oh! No! Като сега става, щом не кликам на лицето му. И сега той... Що пак това го направих, бе? Победихме Морти номер 1. Континю. Този не е от силните. Бам. Как казва? Ох, като голям, като е малък.
Морти в корема на майка му е някакъв чвап. Бе. Бе. I'm trying my best. Ау! Да, бихме го. И става още един. Ха-ха! Този... Шкълш ли с мен? Много по-слаб е. Релаксът е да ти даде сила. Но това почти никой не използва. И му бихме всички на този. Ева седми. Отивам да си ги излекувам. Вау. Добре. И да намериме портала. Тази игра е по-як от Покемон. Чао хора!